трима загинали и около 100 ранени, част от които в критично състояние. Това е черната статистика след тежката влакова катастрофа в Съединените щати. Машината излезе от релсите върху мост близо до град Дюпонт в щата Вашингтон, след което падна върху пета междущатска магистрала. Инцидентът стана в час пик, когато по магистралата трафикът е бил интензивен. По чудо в смачканите коли няма загинали. Общо 7 автомобила са били ударени при падането на 13 от 14-те вагона. Бяха нужни много инструменти за освобождаване. Не беше лесно на пожарникарите да преминат. Използвани бяха различни хидравлични устройства, за да се отворят вагоните, както и да се освободят смазаните коли и да се извадят хората. Влакът се е движил със 130 км в часа, на това място ограничението е 50 км в час. Властите заявиха, че има поставени табели за ограничение на скоростта на около 3 км преди мястото на дерейлирането. Във влака е имало 77 пътници и 7 души персонал. Железницата е потеглила от Сиатъл по посока Портланд в 6 часа сутринта местно време. Катастрофата е станала час и половина по-късно. Машината се е движила по нов съкратен участък от пътя, по който досега не е преминавал влак. Властите призоваха гражданите да избягват района на инцидента. Президентът на страната Доналд Тръмп реагира веднага в социалната мрежа, като написа в Твитър, че катастрофата показва нуждата от плана му за реформа в инфраструктурата на Съединените щати.